Здравейте и добре дошли в канала. Ако някога сте усещали сърцето си да бие лудо без причина, ако тревожността ви пречи да се насладите на деня или ако познавате някого, който живее в постоянен страх, то това видео е за вас. Днес ще говорим за тревожните разстройства, едни от най-често срещаните психични състояния на съвременния свят. Ще разгледаме какво представлявате, кои са основните видове тревожни разстройства, как да разпознаем симптомите и най-важното, какви са възможностите за лечение. Преди всичко, какво е тревожност? Тревожността е естествена реакция на организма към опасност. Но когато тази реакция е постоянна и непремерена и когато възниква без реална заплаха, говорим за тревожно разстройство. Тревожните разстройства не са просто нервност. Те могат да повлияят дълбоко на ежедневния живот, на работата, отношенията, съня и апетита. Според статистиката, 1 на всеки 5 души ще преживее тревожно разстройство поне веднъж в живота си. И тук бих искала да започнем с паническото разстройство. Пристъпите на паника сами по себе си са преувеличена реакция спрямо нормалния телесен отговор на страх или вълнение. Страдащите от паническо разстройство преживяват често подобни пристъпи без очевидни причини. Какво представлява паническото разстройство? Нормалната реакция към страх или вълнение кара тялото да произвожда хормона адреналин, за да се подготви за бой или бягство спрямо източника на страха. При пристъп на паника, привидно нормални мисли или представи отключват мозъчният ни център бий си или бягай и в резултат адреналинът, бушуващ вътре в тялото ни, причинява симптоми като потене, ускорено сърцебиене, задъхване и пристъпите продължават средно между 10 и 20 минути. Те са изключително неприятни и понякога на засегнатите им се струва, че получават сърдечен удар, дори и че умират. Страхът ни активира още по-силно мозъчния център за заплаха и произведеният адреналин влошава симптомите. Хората с постоянни пристъпи на паника се страхуват до толкова от следващия, че живеят в състояние на страх от страха. Пристъпите на паника възникват при страх от тълпи, тесни пространства, но най-често ги отключват вътрешни процеси без връзка с външния свят. В резултат ежедневните задачи са затруднени, социалните ни контакти също така. Страдащите от паническо разстройство избягват определени места и дейности, като така затвърждават проблема, защото всъщност не успяват да оборят страха в себе си. И тук ще ви кажа, че 2% от хората в световен мащаб страдат от паническо разстройство. И какви са причините? Травмиращи преживявания, например загуба на любим човек, могат да отключат състоянието. Хора, чието близки родственици страдат от паническо разстройство с повишен риск за развитие на състоянието. Околната среда, също така въглеродният двуокис, също вероятно е сред причините за пристъпите. Някои заболявания на щитовидната жлеза протичат също с сходни симптоми. И лекарят е редно да ги изключи преди да остави диагнозата паническо разстройство. И тук ще изброя симптомите. Симптомите се дължат на дейността на автономната ни нервна система, която не подлежи на съзнателен контрол. Ускореното сърцебиене. Адреналинът кара сърцето да изпомпва по-бързо богатата на кислород кръв на там, на където е нужно и предизвиква болка в гърдите. Второ е призляването. Вдишването на по-бързо и по-плитко кислород, за да повиши неговите нива, всъщност причинява замайване. Третият симптом е потенето. Потенето се увеличава, за да охлажда тялото, а кръвта е насочена на там, на където е най-необходима и причинява пребледняване на други части в тялото. Следващия симптом е задушаването и тук кислорода се повишава, но не се издишва въглероден двуокис. Зеницата ни се разширява, за да пропуска повече светлина и да улесни избирането на път за бягство. Тук се включва и забавеното храносмилане, защото то не е важно за бягството. Храносмилането ни се забавя, сфинктерите се отпускат и създават усещането за повдигане. И не на последно място сухата уста. Устата пресъхва, защото телесните течности се събират в тези части на тялото, където са най-необходими. И тук идва момента, че всъщност човекът възприема заплахата и започва да се паникьосва. Физическите симптоми сами по себе си влошават тревожността и се засилват, като на свой ред повишават вероятността от повторен пристъп. И какво е лечението? Когнитивно-поведенческа терапия за разпознаване на причините и усвояване на техники за опровергаване на страховитите сценарии, помощни групи за срещи с хора, страдащи от паническо разстройство и получаване на съвети и също така инхибитори на обратния захват на серотонина.
И сега продължаваме нататък с специфичните фобии. Фобията е вид тревожно разстройство, като специфичните фобии се проявяват, когато човекът е в контакт с плашещ обект или ситуация. Или дори просто си ги представя. Специфичните фобии, за разлика от комплексните, като агорафобията и клаустрофобията, са най-разпространените психични разстройства при децата и възрастните. Фобията е не просто страх, това е едно нереалистично усещане за опасност от обект или ситуация. Страхът често е съвсем безпочвен, но човекът е тотално безпомощен да възприеме реалността такава каквато е. Очакваният с боязъм или действителен контакт с този плашещ обект, дори и просто на картинка, причинява силна тревожност или панически пристъп. Симптомите се дължат на наследственост. Може би това ви очудва, но ако майка ви има фобия от змии, най-вероятно и вие ще имате. На химичните процеси в мозъка и на други биологични и психологически или природни фактори. Често фобията е резултат от плашещо или стресиращо събитие, което е наблюдавал или преживявал в детството си. Детето може и да заучи фобията, като вижда фобийното поведение на другите членове на семейството, това, което казах за змията. Специфичните фобии често се развиват през детството и пубертета и спихват в зряла възраст. Свързват се и с други психични състояния, като депресия, обсесивно-компулсивно разстройство и посттравматичен стресов синдром. Как може да се постави диагнозата? Повечето засегнати осъзнават ясно фобията и диагноза и лечение не са необходими. Отбягването на плашещият обект е достатъчно за овладяването на проблема. Обаче, понякога избягването на плашещият обект всъщност затвърждава фобията и сериозно влошава качеството на живота. При такъв случай личният лекар изпраща пациента при специалист по поведенческа терапия и тук искам да ви кажа, че специфичните фобии се лекуват успешно с постепенно и целенасочено осъществяване на контакт с плашения обект или ситуация. 8,7% от възрастните американци страдат от специфична фобия и сега ще ви изброя видовете специфични фобии. Специфичните фобии се разпределят в 5 групи. Първата група е кръв, спринцовка, рана. Група от фобии, при които кръв или спринцовка предизвикват възобагална реакция, рефлекс, забавящ сърцебиенето и намаляващ притока на кръв към мозъка. В резултат имаме риск от припадък. За разлика от другите фобии, засяга еднакво и жените и мъжете. Когато говорим за природната среда, втория тип, това са хора, които имат ирационален страх от природно явление, което ирационално свързва с катастрофални последствия, буря, микроби, височини, дълбочини, например приближаването до ръба на скала. Третия тип са ситуативните фобии. Това са фобии при попадане при определена ситуация. От заболекар до влизане в стар асансьор. Шофиране, пътуване с самолет, влизане в тунел. Сега отиваме и към групата фобии, свързани с животни, змии, мишки, птици, кучета, котки и вероятно се корени в генетичното ни предразположение да бягаме от животни, които застрашават живота ни, може би. Другите фобии, всъщност има стотици фобии, страх от определен цвят, например всичко червено или жълто, страх от повръщане, числото 13, определени миризми, страх от пръсти на краката, маскирани хора, клоуни и други. Могат да бъдат изключително много. И всъщност лечението. Когнитивно-поведенческа терапия за преодоляване на фобията чрез система от градивни стъпки към целта. И изправяне срещу плашещия обект без страх. Техники за овладяване на тревожността при усвояването на всяка една от стъпките. Осъзнато за повишаване на прага на поносимост към тревожността. Тук могат да се включат лекарства за тревожност или антидепресанти, заедно с терапията, ако фобията пречи на ежедневната дейност. Сега ще погледнем малко отзад зад паравана на агорафобията и това тревожно разстройство се характеризира с страх от попадане в ситуация, която да затрудни бягството или спасението, ако нещо се обърка. Агорафобията е комплексна фобия, а не просто страх от открити пространства, както мнозина смятат. Човекът се страхува от попадане в клопка и избягва всичко, което може да го накара да мисли, че бягството е невъзможно. Резултатът е невъзможност за возене в градски транспорт, невъзможност за излизане по магазините, невъзможност да ходи в здравни заведения, невъзможност от това изобщо да излезе от дома си. Пристъпът на паника, предизвикан от подобни преживявания, придружен от отрицателни мисли, човекът се чувства неловко, защото не се владее на обществени места. Симптомите или страхът от това са разрушителни и водят до поведения на отбягване, затрудняване
затрудняващи нормалния живот. Агорафобията може да се развие, ако пристъпът на паника е последван от тревога, че преживяването ще се повтори. В Великобритания 1/3 от страдащите от пристъпи на паника развиват и агорафобия. Вероятната причина са биологични и психологични фактори, преживяването или наблюдението на травматични ситуации, умствени заболявания. Искам да ви кажа, че около 1/3 се възстановяват, а около 50% констатират подобрение на симптомите. Личният лекар първо трябва да изключи други състояния, които предизвикват сходни симптоми. И тук искам да ви кажа, че нищо не намалява тревожността повече от действието. Сега ще ви кажа и за симптомите. Те са 3 вида: физически, учестено сърцебиене и дишане, болка в гърдите, гадене и задъхване. Поведенчески: сложно планиране, за да се избягват тълпи, опашки, обществен транспорт, страх от напускане на дома или излизане само единствено с доверен човек. И когнитивните: предвиждане на подигравки, натрапливо премисляне на възможните опасности, често е придружено с чувство за безпомощност. Лечението е интензивна психотерапия за опознаване на мислите. Тук когнитивната също така работи добре. Поведенчески експерименти за събиране на факти, оборващи загнездените възгледи. Групи за взаимопомощ в защитена среда, обучение за това как се овладява панически пристъп, промяна в начина на живот. Изключително важни са физическите упражнения и здравословното хранене. Сега ще погледнем и към клаустрофобията, ирационален страх от попадане в затворено пространство или дори от представата за подобна ситуация. Клаустрофобията е комплексна фобия, която причинява силна тревожност и пристъпи на паника. В затворено пространство страдащият изпитва симптоми, сходни на тези на агорафобията. Страхът задълбочава отрицателните мисли за опасност от недостиг на кислород, сърдечен удар или липса на шанс за бягство. Мнозина изпитват ужас, че ще пропаднат, припаднат, изгубят самоконтрол. Клаустрофобията може да се дължи на условен рефлекс, създаден в резултат на стресираща ситуация, развила се в тяхното пространство. Понякога източникът е в детството. Например, човекът е бил затворен в тясна стая или е бил тормозен. Състоянието се отключва и от неприятни преживявания във всеки етап от живота. Турбуленция по време на полет, засягане в асансьор. Човекът се страхува случая да не се повтори и мислено преувеличава опасността. В резултат планира ежедневието си, така че да не може да попадне в клопка. Понякога клаустрофобията засяга и другите членове на семейството, което предполага наследствено предразположение към състоянието или заучен отговор. Страхът от тесни пространства сам по себе си е нормален, ако заплахата е реална, но страдащите от клаустрофобия изпитват ирационален страх, без оглед на действителна опасност. Лечението: когнитивно-поведенческа терапия за преосмисляне на негативните мисли и малки стъпки по посока на стимула, за да видите, че всъщност опасността не се осъществява в реалността. Техники за дишане, мускулно отпускане. Лекарствата могат да бъдат отново срещу тревожност или антидепресанти в крайен случай. Отправяме поглед към генерализираното тревожно разстройство. Хората с това тревожно разстройство изпитват постоянна, неконтролируема тревога, дори и там и тогава, когато няма никаква реална опасност. Всевъзможни ситуации предизвикват изключително силна тревога при страдащите от ГТР. Симптомите включват реакции при заплаха, палпитация, треперене, потене, раздразнителност, неспокойствие, главоболие. Състоянието причинява безсъние, затруднява съсредоточаването. Човекът може да развие прекален перфекционизъм или стремеж към това да се опитва да контролира събитията. Физическите и психологическите симптоми подлагат на изпитание социалните отношения, работата, ежедневието, водят до ниска увереност и изолация. Тревогите са свързани с семейството, училището, социални и здравни събития. Страдащите от ГТР изпитват тревожност почти всеки ден и на мястото на всяка отшумяла тревога се подявява нова. Те надценяват вероятността да се случи нещо лошо или опасно и предвиждат възможно най-лошите последствия. Понякога засегнатите споделят положително мнение за ползата от собствената си тревога. С изречение от типа на: тревогата ми предотвратява вероятността да се случи нещо по-лошо. Това не е вярно. Отбягването на предизвикващите страх ситуации затрудняват само по себе си разрешаването на този проблем и го задълбочават, защото човека не стига до момента, в който да се сблъска със страха си и да види, че той всъщност не е реален. Или е до голяма степен изключително преувеличен. Всъщност, тук жените сме доста засегнати и по последни данни 60% сме по-предразположени да развием генерализирано тревожно разстройство от мъжете.
Ще ви кажа, че тревожността става проблем там и тогава, когато човек се измъчва от тревоги почти всеки ден, повече от 6 месеца и лечението когнитивно-поведенческа терапия, поведенческа терапия за постигане на нови поведенчески цели с постижими и реалистични стъпки. Груповата психотерапия тук изобщо не е за подценяване. И отиваме към социалната тревожност. Хората с това състояние изпитват непреодолим страх, че някой гледа осъдително на тях, има опасност да постъпят неловко в социални ситуации. Страдащите от социална тревожност, наричана също така социална фобия, се изнервят или се ужасяват от социални ситуации. Някои изпитват тревожност само при определени обстоятелства, например когато говорят пред публика или се представят пред други хора, но за други всички социални ситуации предизвикват стрес. Човекът е изключително стеснителен и се тревожи, че околните го преценяват отрицателно, припомня си натрапливо случаи от миналото и се тревожи как се е представил. В социалната тревожност тя тласка към прекалено планиране и репетиране на очаквани ситуации. В резултат поведението изглежда смущаващо или странно. Така човекът събира факти, които подкрепят страховете му. Социалната тревожност води до изолация и депресия и влошава социалните ни контакти. Възможно е да повлияе зле и върху представянето на работното ни място или в училище. Симптомите преди самото социално взаимодействие са прекалена подготовка, репетиции, планиране на теми за разговори, начини за представяне в определена светлина. По време на самия социален контакт са физическите симптоми като треперене, учтено дишане, изчервяване, изпотяване, понеже се активира системата бий се или бягай, за която говорихме малко по-рано. В извънредни случаи се стига и до панически пристъп. Какво се случва след социалния контакт? Провежда се подробен, отрицателен и самокритичен разбор на социалната ситуация, анализират се разговорите, езика на тялото и им се придава негативен оттенък. И сега ще поговорим за лечението, отново когнитивно-поведенческа терапия, за разпознаване и промяна на мисловните модели и поведения, които са изцяло отрицателни, групова терапия, възможност за споделяне на проблемите и упражняване на социално поведение. Сега ще хвърлим един бърз поглед към тревожността от раздяла. Това тревожно разстройство се развива от децата, чието естествено безпокойство от раздяла с родителя, настойника или дома продължава след 2-годишна възраст. Тревожността при раздяла е нормална реакция, която подпомага оцеляването на бебетата, които се мъчат да се справят с житейската си среда. Превръща се проблема обаче, ако продължава повече от 4 седмици и пречи на нормалните за възрастта поведения. Детето се стресира при раздяла и се притеснява, че нещо лошо ще се случи на човека, който се грижи за него. Стресови събития в училище също могат да бъдат такива отключващи фактори. Засегнатите деца получават пристъпи на паника, страдат от безсъние, плачат неутешимо, държат се прилепчиво, понякога без видима причина. Се оплакват от физически проблеми, като болки в корема и главоболие. Или че просто не се чувстват добре. По-големи деца могат да се опасяват от пристъпи на паника и могат да отказват да пътуват отделно от родителите си. Тревожността от раздяла е най-разпространеното тревожно разстройство при деца под 12 години, засяга и по-големи деца, а понякога и възрастни. Понякога състоянието се развива след стресиращо събитие, загуба на обичан човек или домашен любимец, преместване на нов дом, развод. Тук допринася и прекаления закрилнически надзор от страна на родителите. Тревожността от раздяла се лекува успешно с поведенчески терапии, включващи ежедневни планирани раздели във времето, когато човекът се чувства най-спокоен. И лечението, обучение на родителите и подкрепа за въвеждане на кратки периоди на раздяла, които постепенно се удължават. Активно-поведенческа терапия за овладяване на тревожността, обучение в увереност за по-големи деца и възрастни вече. Лекарствата срещу тревожност и антидепресантите са за по-възрастни в съчетание с психотерапията. И стигаме до последната тема, която ще разгледаме днес, и това всъщност е елективният мутизъм. При това тревожно разстройство хората са неспособни да говорят само в определени социални ситуации. Обикновено се установява между 3 и 8 годишна възраст, като елективният мутизъм или иначе казано избирателната немота се свързва с тревожност и засегнатите деца се борят с извънмерни страхове и тревоги. Обикновено говорят свободно, когато се чувстват спокойни, но в определени ситуации все едно се изключват, сковават се, лицето им застива, там и тогава, когато от тях се очаква да заговорят. Тази неспособност не е резултат от съзнателно решение. Избирателната немота се отключва от стресово
преживяване или произлиза от говорни или слухови проблеми, които създават силен стрес в социалните ситуации. Зависимо от причината, ежедневните дейности са затруднени, както и отношенията в семейство, детската градина или училището. Лечението на състоянието предотвратява състоянието да продължи и в зряла възраст. Колкото по-малко е детето, когато се постави диагнозата, толкова по-лесно се подава на лечение. Ако симптомите траят повече от месец, детето трябва да бъде прегледано от личния лекар, който може да назначи говорна терапия. И оттам насетне здравният специалист проверява дали в семейството има случаи на тревожно разстройство, вероятен стресов фактор или проблем с слуха. Лечението зависи от продължителността на самото състояние, наличието на затруднения при учене и подкрепата на средата. Доктор Блум, председател на Американския център за изследване и лечение на елективен мутизъм, описва това състояние като това е дете, страдащо в мълчание, което е доста тъжно, бих казала. Сега ще поговорим за лечението, отново когнитивно-поведенческа терапия с положителна и отрицателна подкрепа за изграждане на говорни езикови умения, постепенно включване в определени социални ситуации за намаляване на тревожността и отстраняване на натиска върху детето да говори. Психологическото обучение осигурява информация и подкрепа на родителите, облегчава тревожността и намалява вероятността състоянието да се задържи в годините. И неусетно стигнахме до края на днешното ни видео. Благодаря ви, че бяхте тук. Благодаря ви, че ме изгледахте. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако разпознавате себе си или разпознавате някого друго в някои от описаните състояния, искам да знаете, че не сте сами. Страхът може да изглежда огромен, но помощ съществува. Колкото по-бързо и колкото по-рано се обърнете към специалист, толкова по-рано ще си върнете контрола върху вашия живот. И тук, ако до сега не сте се абонирали за канала, ще ви помоля да се абонирате, за да може да имате достъп до абсолютно всички материали, които качвам. Планирам да има по 2 видеа на месец. Все пак съм работещ човек, имам лична практика и нямам възможност да отделям повече време. Надявам се, да ме разберете. Планирам 2 видеа на месец, през седмица ще бъдат качвани в някой ден. Цъкнете камбанката, за да не ги изпуснете. Ще говорим на доста теми. Някои от темите ще бъдат с психичните разстройства. Такава е линията, която в момента съм хванала. Ще говорим за любопитни факти, свързани с психологията. Изобщо като цяло много ми се ще да изградим общност. Една здрава, цяла, мислеща общност, която е грижа за себе си, която е грижа за ближния си, която е грижа за децата, които всъщност създаваме. Защото знанието е сила. Това е истината. А промяната винаги започва отвътре. Така че, приятели, абонирайте се за канала, цъкнете камбанката и очаквайте следващото ми видео. Аз съм Алис и до нови срещи!